старши треньора на ЦСКА. Засада е Жорди Кайседо. Затова отговаря Министерството на здравеопазването. И предстои да разберем дали ще има развитие по тази тема. Спасяване на Димитър Евтимов след удара на Георги Минчев. За Тибо Вион. Удар на Тибо Вион над вратата. Който евентуално може да даде предимство в едната или другата посока. Георги Йонов с хитра топка. Добро подаване, което трябваше да стигне до Жорди Кайседо. Жорди Кайседо. Това го остава ниско долу. Възможно за ЦСКА. Този удар минава покрай вратата. Сега пак шанс за Локо Пловдив. Там Димитър Евтимов обаче с много важно излизане. Първи Сумарбаев с извеждащото подаване към Момчил Цветанов. Да,